Здравейте! Това видео е за много лесна и ефектна плетка от 2 бримки и 2 реда. Примките са дълги и се получават чрез използване на 2 куки с различна дебелина. Тази е 4, а тази е 8. Преди време в това видео показах 3 начина за образуване на дълги бримки. Ако този, който ще покажа, не ви е удобен, може да използвате друг. Тук този начин с плетене с 2 куки с различна дебелина е приложим, тъй като целият ред се плете с дълги бримки. Текстурата на плетката се дължи на кръстосани бримки 1 на 1. Ще ви покажа 2 начина за получаването им. Започваме от опаковата страна. На първият ред сме от опаковата страна и тук плетем изцяло опаково от началото до края на реда с дебелата кука. Сваляме крайната бримка и плетем опакови бримки, които се стараем да промушваме до средата на куката, така че да станат големи. Плетем с върха на куката, защото тези бримки са по-малки, след което промушваме навътре. Това е начинът за плетене на този ред. Втори ред от лицевата страна. Тук кръстосваме бримките 2 по 2. Традиционният начин за кръстосване на бримките е следния. Сваляме ги дългите бримки на дясната кука. С лявата подхващаме първата и промушваме втората през нея. След което ги връщаме на лявата и сплитаме първата лицево за предната стена, втората лицево за задна. Сега ви показвам друг начин, много по-лесен според мен. Влизаме с дясната кука в първата бримка. Хващаме втората и я сплитаме лицево. Вече са кръстосани. Изплитаме втората за задната стена. Показвам го пак. Изплитаме едната, изплитаме втората. Първата за предната стена, втората за задната. Първата за предната, втората за задната. Така продължаваме до края на реда. Представих ви една красива, хем лесна, хем ефектна плетка. Плете се с всякаква прежда и за всеки сезон, в зависимост от приложението. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!